национално радио и музика автор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. В земя на таланти днес при нас е младият изпълнител Кирил Димитров. Кико, здравей! Здравейте! Благодаря ви много за поканата. Съвсем млад, разбираме, че не започваш от днес или вчера, имаш така кратка, но бих казал завидна кариера. Би ли ни разказал началото, кога беше? Ами, началото е всъщност много интересно. Аз това съм го разказвал и преди, но бях на детска градина. Може би съм бил на 5, когато бяхме навън и просто започнах да си пея. Тогава беше някаква естрадна песен, просто не мога да си спомня каква обаче. И тогава се спрях и така си казах, бе, аз защо пея, нали? И си спомних, че тогава си казах, аз това ще го правя за винаги, но всъщност бях изключително недоволен от този факт. Знаех, че ще ме съпътства винаги, но... Така, не бях много доволен, не знам, просто такъв усет съм имал, но ето, обърнаха се нещата. Тя ти определи бъдещето, както се да, казва. Този момент. Да, този момент. Това означава, че ти около 20 години пееш, така ли, или си имал паузи? Ами, пея си, да, от тогава още в вокалните групи, в детската градина и в училище активно си пея. И да, не съм спирал от тогава общо, взето няма паузи. Имаш участие в така наречените формати. Прочетох, че си бил доста разочарован от тях. Би ли споделил защо и какво те разочарова? А и дали това разочарование ти пак даде стимул, за да вървиш напред? Ами аз винаги живея с максимата. В живота всеки дефект е ефект и всяко разочарование е градеж. Така че да, участвах в по-големите реалитита. Едното от тях беше последния сезон на X-Factor. Всъщност това беше петия последен сезон. Тогава бях изключително мотивиран, че е време вече сериозно да се започне с нещата. До този момент не бях издавал или писал абсолютно нищо. И явих се, минах първия кастинг, минах и втория етап и стигнах до третия етап, където така отпаднах и останах доста разочарован, нали, това, което ми казахте. Останах доста разочарован, защото коментарите на журито бяха малко по-груби. Малко повече, отколкото ми се искаше тогава. И си спомням, че изпаднах в една доста голяма и дълбока дупка. Бях така доста сломен и си мислех, че просто явно няма да се получат нещата. Явно не съм готов за изобщо за тази индустрия и така нататък. И след 6 месеца просто взех решението, че няма да се откажа. Както винаги, на мен ми трябва малко време и не се отказвам. Тогава бях започнал и първата си работа и всъщност инвестирах средства в техника. Бях решил, че ще се науча да правя музика, т.е. да работя с софтуери, да пиша текстове, да пиша канто и да правя, нали, аранжименти, всичко общо взето, целият процес да бъде затворен от мен. И през 2018 година си издадох първия кратък албум. Той беше две песни, но имаха смисъл. Аз винаги така оформям смисъла на всяка една песен, с която работя. И ги пуснах и така усетих, че това наистина е нещо, което ми дава огън отвътре, така мога да го кажа. И от тогава не съм спирал. Едно е да се занимаваш с пеене, да изпълняваш музика, но друго е да я създаваш. Ти сам пишеш и музиката, и текстовете си. Да, старая се всичко сам да си правя. Не е ли много трудно? Трудно е, да. Как направи тази крачка? Тази крачка... Мога точно да ви кажа момента, в който се случи, в студентското си общежитие на таблета. Нямах си на идея още какво би станало. И така винаги работя с усетите си. Те просто ми идват от някъде и ги усещам нещата. И казах, сега трябва да направя нещо, защото имам чувството, че ще се случи нещо. И просто изсвирих няколко акорда съвсем така случайно с един синтезатор. И си казах, това може би ще е началото. И точно тогава така се случи всъщност. За няколко дни създадох един аранжимент, над който написах текст и канто и впоследствие го пуснах. Колко песни имаш до момента? Ами, много хубав въпрос. Аз ги броих. 23 мисля, че бяха до тук. Авторски песни? Авторски, да. Записани всички? Всички записани и пуснати в платформите, в YouTube и така нататък, навсякъде. А всеки път песента, която сега ще представиш и ще говорим за нея, коя поред е?
Всеки път беше създадена през 2020-та, това е интересното, и т.е. написах я през 2020-та, но я пуснах през 2021-та, така по-неофициално. Просто пуснах аудиото и когато с музикаутор кандидатствах за проекта с нея, официално я пуснах сега преди един месец приблизително. И тя поред мисля, че ми се пада около... Може би 15-та някъде там, не съм точно сигурен. Както и, няма да правим точни равносметки за поредицата от песни. Но въпреки това, къде тя се намира в музикалното ти развитие, без значение коя поред е, точно, хронологически. Да, тя е, така наистина мога да кажа, че е първата по-сериозна заявка. Другите неща бяха доста така по-неангажиращи, докато с всеки път реших, че тук вече искам да надградя и да поставя едно ново начало, да направя една много сериозна стъпка. За това ли се обърна към друг за помощ за аранжимента? Да, с Ангел Проданов заедно поработихме над аранжимента. Той го подобри доста. В това отношение аз всъщност я направих точно тогава, когато нямах чак толкова умения, не се бях развил до такава степен. И той се така отзова на момента и просто като чух какво се случи и си казах, това е. Нали? Това е следващата крачка, сега трябва да я поддържам. А музиката е вдъхновена от преживяното между двама. Така ли е? Всъщност нещо лично ли си преживял, за да създадеш този текст и разбира се и музиката, или? Може да се каже. Винаги пиша музиката си така, че хората трябва да се намират сами в нея. Тя има едно значение за мен, но примерно за вас може да има коренно различно значение. Това е изключително важно. И всъщност идеята на песента в нея се пее точно за това, когато загубиш връзката с себе си. Как... Не чувстваш душата си толкова свободна, както преди. Това може да бъде причинено от всичко. Може да бъде причинено от връзка, може да бъде причинено от някаква злополучна ситуация в живота. Така че всеки трябва да се намери в нея. Или пък от някакво разочарование. Точно така. На къде те отвежда тази песен и как възнамеряваш да се надграждаш, както самия ти каза? Много, много хубав въпрос, благодаря. Тя ме отвежда, тя ми помага, ако така мога да го кажа. Когато аз силно вярвам в това, че когато човек развива това, което отвътре го кара да се движи, той наистина успява да става по-голям, не буквално, а преносно за самия себе си и да надгражда своите неща. Някак си тази песен ми даде изключително много сила и вяра в това, което мога да направя в бъдеще. И всъщност, благодарение на нея сега дойдоха още 5 песни, които част от тях вече са издадени, другата все още работя над тях. Така че да, даде ми една изключителна сила тази песен. Отвеждаме до... по-близо до целите ми, ако така мога да се изразя. Личи си, видимо си много емоционален. Вдъхновенията явно ти идват така от сърце, от душа. Ами, не ни остава нищо друго, освен да следим твоето развитие, тъй като ти си млад изпълнител. И ще очакваме и новите ти песни. Благодаря ви. При нас беше Кико, Кирил Димитров, един млад изпълнител, който представи песента Всеки път. Национално радио и Музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. Всеки път, когато гледам те, нямам дъх, отново съм зумен. Пак съм сам, празно е до мен. Липсата усещам всеки ден. Искам те, чувствам те, чуваш ли ме, питам се. Желая те, усещам те, искам шанс да видя ден, как да видя слънцето.
всеки път, когато сещам се.